Здравей, България! Влизаме лека по лека в новинарския ден. 8 учители с положителни проби за COVID-19 в столичното 55-то училище Петко Каравелов. А възможно ли е да има и заразени деца на 15 и на 16 септември? В кой момент ръководството на училището е разбрало, че 8 от учителите са заразени? Знаем, че то ти трябва и някакво време да се проявят симптомите. Явно са се заразили по-рано, защото учителите, да, преди учениците са в училище и са на работа. Но подробностите от Кристиян Гаров. Добро утро! Добро утро от столичното 55-то училище. Всички заразени учители са под домашна карантина без симптоми. Някои от тях са били в контакт с децата по време на откриването на учебната година на 15 септември. Две от заразените учителки отговарят за предучилищната група и в първи клас, а останалите преподаватели не са имали пряк контакт с учениците. Сега повече подробности ще разберем от директора на училището Таня Иванчева. Добро утро! Притеснявате ли се, че може да има заразени деца? Това ще го кажат, разбира се, здравните органи. Днес предстои изследване на всички деца, които са имали контакт с заразените колеги. Учениците са от 3 класа, 2 класа в подготвителна група и 1 първи клас. Общо колко брой деца ще бъдат изследвани? 83 деца ще бъдат изследвани днес. Организиран е график, така че всички родители ще могат да заведат своите деца и да направят своите тестове. В кой момент точно разбрахте, че има заразени преподаватели във вашето училище? В неделя колега, който по собствено желание си е направил PCR тест, ми информира, че тестът е положителен. В понеделник бяха изследвани всички колеги, които са имали контакт с заразения колега. А след това взехме решение да бъде изследван и целият персонал, включително и непедагогическия персонал. Всички служители на 55-то училище са изследвани. Така, положителните проби са 8. От тук нататък какво следва след масовото тестване на учениците, което започва от днес? От тук нататък ние продължаваме учебния процес. Успокояващото за всички родители е факта, че нашите преподаватели и служители на 55-то наистина в момента работещи в сградата на училището с отрицателни PCR тестове. Извършена е 2 пъти дезинфекция на сградата, така че ние продължаваме нормален учебен процес. Имаме ресурса да заменим отсъстващите колеги и да осигурим една спокойна и наистина здравословна среда за нашите ученици. До коя дата започнаха да се събират персонала от педагогическия в училище? Колегите са на работа от 1 септември. От 1 септември до 15 нямаше никаква индикация, не са правени тестове? Не, всички колеги се чувстваха много добре и нямаха абсолютно никакви симптоми. Въпрос от студиото. Да, слушаме ви, колеги. След колко време ще излязат тестовете на учителите, които допълнително се изследват, на децата, и какъв е броя на учителите, които са в този резервен списък, за да заместят евентуално още заразени? На колко време ще излязат тестовете на учителите, които допълнително ще бъдат тествани, и колко са те в резервния списък? Всички учители са тествани вече. Абсолютно всички преподаватели в нашето училище вече са тествани. Няма да се извършва повторно тестване? Към момента нямаме такива указания от здравната инспекция. Добре, към Дончо Ангелов, председател на обществения съвет и родител на дете в първи клас. Да, дете в първи и в шести клас. Притеснявате ли се от създалата се ситуация? Честно казано, не много. Естествено, няма как да не бъдем обезпокоени като родители, защото се касае за здравето не само наши деца, и за нас, и за хората, които живеят с нас, особено по-възрастните, хората в риск. Но това не е нещо, което е неочаквано в никакъв случай, защото просто беше ясно, че когато започнем да събираме толкова много хора на едно място, колкото и да има мерки за това да ги разделим едни от други по практически начин, както може да стане това по класовете, винаги има риск. Риска е там. Какво става, ако резервните учители не достигат? Ние имаме към момента ресурса, за да ги заместим абсолютно всички колеги. Ние сме едно от най-големите училища в София град, така че можем да заместим всички отсъстващи колеги. Общият брой на учителите във вашето училище колко?
Общия брой на педагогическия персонал е 103 човека, а целият брой на персонала на училището е 128. И към Николина Петрова, учител, да, кажете ни вие как работите в сегашната ситуация. Вече знаем, че има изразени ваши колеги. Нормално, това е естествено в условията на пандемия да се случи. Учениците нямат много допир един с друг в резултат на създадените разнопосочни движения, разминаващи се междучасия, условията в клас, всеки ученик знае на кой чин седи, отварят се прозорците, въобще няма притеснения. Единственото ни притеснение е колегите да бъдат наистина да прекарат без им, с по-малко поражение този момент. Подкрепите ли присъственото или пък дистанционното обучение? Ами, в нашето училище обучението в електронна среда миналата година беше организирано перфектно, така че бихме се справили с едното и с другото. Разбира се, чисто емоционално за децата е по-добре да бъдат в училище. И за нас също. Добре, отново имаме въпрос от студиото. Да, Крис, въпросът ми звучи така, понеже това ще случва сигурно и със сигурност на други места и в други училища. Когато има установен един случай, останалите, разбрахме в случая 3 класа, понеже са били контактни, макар и без симптоми, се изследват. Това къде е станало? Дошли са на място от РЗИ и изследват децата в училището и те продължават, докато излязат пробите, да стоят в клас и да идват на училище, или биват извеждани и изпращани по различни лаборатории. Къде са изследвани децата? И безплатно ли са тествани? Или всяко семейство трябва да си плаща пробата? Как точно ще се извършва изследването на децата и на учениците? Това е по организиран график. Ние го изготвихме съвместно с Столичната здравна инспекция. Родителите са уведомени. Вчера аз проведох онлайн срещи и родителски срещи с родителите от карантинираните паралелки, така че те знаят, че са и мястото, където... Извън училището ще се случва в лаборатория? Разбира се, да, това ще бъде в специализирана лаборатория. А има ли вече родители, по които са ви заявили желание да спрат децата си от училище? Заради ситуацията? Не. Към момента имаме подадени само 3 заявления, които са с деца по здравословни причини, във връзка с епидемиологичната ситуация в страната, и едно заявление, което е свързано с пожелания на родителите, с притеснения от тяхна страна, тъй като имат болен човек в семейството. Но това са 4 заявления, които имаме подадени към момента. Болен човек от не, друго заболяване? Да, говорим от хронично заболяване. Благодаря ви за това участие. И така, колеги, както разбрахте, над 80 деца ще бъдат тествани днес. Какви ще бъдат резултатите, предстои да разберем. Да, явно това ще е алгоритъма. Обаче, що не са тествани още вчера, за да излязат резултатите днес? Може би са много, може би графика е направен по този начин, нямам никаква представа, но очакваме да видим дали ще има и заразени дечица. Дано не. Дано не.